Ще прочета от първата глава, от 1 до 18 стих. Яков, слуга на Бога и на Господ Исус Христос, до 12-те пръснати племена, поздрав! Смятайте го за голяма радост, братя мои, когато попадате в разни изпитания, като знаете, че изпитването на вашата вяра произвежда твърдост. А твърдостта нека извърши делото си съвършено, за да бъдете съвършенни и цялостни без никакъв недостатък. Но ако на някого от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро, без да укорява, и ще му бъде дадена. Но да проси с вяра, без да се съмнява ни най-малко, защото който се съмнява, прилича на морски вълни, които се тласкат и блъскат от ветровете. Такъв човек да не мисли, че ще получи нещо от Господа, понеже е колеблив, непостоянен във всичките си пътища. Братът, който е в по-долно състояние, нека се хвали, когато се издига, а богатия, когато се смирява, понеже ще прецъфти като цвета на тревата. Защото слънцето изгрява с изсушителния вятър, тревата изсъхва, цветът й окапва и красотата на нейния изглед изчезва. Така и богатия ще повехне в пътищата си. Блажен онзи човек, който устоява на изкушения, защото като бъде одобрен, ще приеме за корона живота, който Господ е обещал на онези, които го обичат. Никой, който бива изкушаван, да не казва: Бог ме изкушава, защото Бог не се изкушава от зло и Той никого не изкушава. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. И тогава страстта зачева и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Не се заблуждавайте, любезни братя, всяко отдарено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка от промяна. От собствената си воля ни е родил, чрез Словото на истината, за да бъдем един вид, пръв плод на Неговите създания. Амин. Скоро празнувахме 500 години от деня на Реформацията. И в контекста на тези празници, може би, посланието на апостол Яков не е най-подходящото, защото Мартин Лутер не е обичал това послание. Той го е наричал сламено послание. По няколко причини, една от които е, че в него няма ясно изразена и не се говори ясно за това, че за жертвата, изкупителното дело на Исус Христос. Другата причина е, че то често пъти е използвано като противовес на неговата теза, че спасението е дар от Бога и спасението е по благодат. Или ние не можем да направим нищо, за да впечатлим Бога, за да предизвикаме Бога, за да ни спаси, или да добавим нещо към това, което Той е направил. Ние се спасяваме даром от Бога, Той е извършил всичко това, което е необходимо за нашето спасение, както казва апостол Павел, за да не може никой да се похвали. Яков обаче в своето послание към тези еврейски племена сякаш казва точно обратното. И затова Мартин Лутер не е обичал това послание и е смятал, че то не трябва да бъде включвано в канона на Библията. Може би пастор Мите ще ви каже по-подробно някои неща, но това е най-общото. Аз обаче смятам, че това послание днес е много актуално, защото в него на практика ние можем да видим какво означава практически, много прагматично, много достъпно, много ясно това човек да бъде християнин. Има много ясни неща и правила, които е написал Яков, за да ни покаже как трябва да живее един истински духовен християнин. В това послание сякаш няма една обща тема. Яков разглежда много теми, говори за страданието, говори за езика на човека, говори за това, че Бог има план за нашия живот.
Бог иска ние да изживеем живота си по точно определен начин. И този начин е ние да изживеем живота си благочестиво, като благочестиви християни. И затова Яков на няколко места в това послание срещаме израза "не се заблуждавайте". Например, ако някой не обуздава езика си, той лъже себе си. Най-лошото е, когато човек лъже, е лошо, но още по-лошо е, когато излъже себе си. Така че това послание, мисля, че е много актуално за днеска. И затова ние го четем и го разглеждаме така подробности, за да разбереме как трябва да живеем живота си. Няколко думи за това към кого е отправено посланието. Посланието е отправено и има три основни версии за това, към кого е адресирано това послание. Едното е, че това послание е адресирано към всички разпръснати еврейски племена. Това включва всички евреи. Другата теория е, че това послание е отправено към повярвалите евреи. И третата теория е, че това послание е отправено към вярващите хора, като изразът 12 еврейски племена е всъщност символичен и се говори всъщност за Божия народ, който са всички хора, които вярват в Бога. Няколко думи за автора. Счита се, че има също няколко версии за това, кой е написал точно това послание и кой е Яков. Аз няма да говоря върху това, защото първо признавам, че не съм запознат много добре, но най-популярната е, че това е един от братята на Исус Христос, който е повярвал точно след като той му се е явил и е възкръснал и по-късно става един от водачите или водача на Иерусалимската църква. Днес това, което искам да споделя с вас, е това, което ни открива самия автор сам за себе си. И то се намира в първия стих. Там се казва: Яков, слуга на Бога и на Господ Исус Христос. Когато прочетох този стих, виждам, че Яков представя себе си като слуга на Бога. Преди време съм работил, ето сега ще ви кажа няколко неща и за Яков и за себе си. Преди време съм работил в едно предприятие, при нас се казва ВИК, не знам при вас как се казва, за водата, което се занимава с доставката на водата, инкасирането и така. И когато отивах да кандидатствам за работа, да си подавам молба и отивам при секретарката. Една млада, хубава жена, и тя се изправя, и аз казвам: здравейте, и тя казва: аз съм инженер Петрова. При нас, не знам дали разбирате, но инженер е това, което тя е завършила, нейната работа. Тя казва: аз съм инженер Петрова. Както сега, да речем, пасторите се представяме, казваме: аз съм пастор Иван Мочков. Нали? Това, което ми направи впечатление, е, че тая жена използва и слага пред името си своята титла или своето образование. И си помислих, защо е така? И разбира се, отговорът е това, че тя иска да изтъкне, че има висше образование, иска да изтъкне, че е инженер, иска да по някакъв начин да ме респектира. Аз може би трябваше да отговоря: аз съм магистър Иван Мочков, защото аз съм завършил магистратура по икономика, но нямаме такъв обичай пред имената си да слагаме тази думичка магистър. Идеята тук е, че тази жена искаше да ми покаже нещо от своята същност, нещо да разкрие за себе си. И затова тя казваше: аз съм инженер Петрова. Замислих се за това, което ни казва Яков, как той представя себе си. Ще ви кажа една малко от кухнята на това, което сме учили, защото, както вече разбрахте, с Гаго и с Алекс изкарахме
една магистърска програма по пастирско консултиране и в практичната част, когато ни учиха как на практика се прави едно консултиране, преподавателката ни помоли всеки един от нас да каже нещо за себе си. Сега, докато ви говоря, си мислете, ако ви попитам с няколко думи да представите себе си, какво бихте ми казали? И ето какво казах аз. Аз казах, аз съм Иван Мочков от Свищов, женен съм, имам 3 деца, работя като социален работник в отдел за закрила на детето и съм служител в църквата, в Евангелската църква в Свищов. И по подобен начин се представи всеки един от групата. Това, което ни каза нашата професорка е, че всъщност, когато консултираме и сме в позиция да съветваме хората, ние трябва да кажем нещо друго за себе си, да избягаме от личния елемент и да кажем нещо, което е важно за това, което работим. Затова моето представяне трябваше да бъде така. Здравейте, аз съм Иван Мочков, завършил съм магистратура, обучен съм за консултант, имам практически опит като пастор на църквата в Свищов и мога да ви бъда полезен във вашите нужди. Защо ви разказвам всички тези неща? Защото това, което ни казва Яков, е най-важното, което той иска да знае за него. Ние не знаем за неговото родословие, за семен ли е бил, не е ли бил семен, но когато той ни казва, той казва, аз съм слуга на Бога. И това е най-важното, което той иска ние да знаем за него. За да може да го преведем на съвременен, може би, език, защото ако аз днеска ви кажа, аз съм слуга на Бога, ще звучи малко по друг начин, отколкото така както е звучало преди време. Това е бил един така обичаен израз. Може би днеска е подходящо да знаем, че когато казваме нещо подобно, всъщност, когато изявяваме нашата вяра, всъщност ние казваме, аз съм вярващ, аз вярвам в Бога. И първото нещо, което открих за себе си, четейки това послание и вземайки го като нещо, което мога да приложа в живота си, е, че Яков ни казва, че ние трябва да свидетелстваме за нашата вяра. Първото, което той отправя към своите читатели е, той казва, аз вярвам в Бога. Моята вяра е това, което ме представя сега пред вас. Замислили сте за това, че всъщност ние сме това, в което вярваме. Че нашата вяра е най-съкровенното нещо. Често пъти ние не свидетелстваме за Бога. Не казваме на хората, че сме вярващи и има много причини за това. Това е защото ние сме малко и често пъти ни отхвърлят. Подиграват ни се. Не знам как е в Македония. При нас все още в малкия град е много трудно да кажеш, че ходиш в Евангелска църква. Много е трудно хората да прекрачат самия праг на Евангелската църква. Това е, може би, най-трудното нещо. И когато някой преодолее това нещо и дойде, обикновено му харесва. Но му е много трудно да направи тая първа крачка. И понеже ние сме често пъти подигравани, отхвърляни, неприемани от обществото, ние не свидетелстваме за Бога. Има една такава тенденция при нас, че човек казва, аз свидетелствам със своите дела. Или моите дела, понеже съм добър човек, ще свидетелстват за Бога. Това е така, но само и когато имаме изповядване на тая вяра. Когато заявим, аз съм вярващ човек и всичките мои неща, които се случват в моя живот, са следствие на тая вяра. Едно домашно ще ви кажа, което сме писали. То се казваше Моята стая. Беше по психология на общуването. И сега ще ви издам Гаго как стана, как имаше шестица на това домашно. Той беше описал своята стая, защото идеята е, че описвайки нашата стая, това всъщност сме самите ние.
Това е нашата вяра. И Гаго е написал: когато дойдеш вкъщи, отваря се вратата и това, което се вижда насреща, е един кръст, за да се знае, че в този дом господства или властва или се почита Христос. Яков това е направил. Той казва: аз съм слуга на Бога. И това е първото нещо, което трябва да знаем за себе си. Не знам вие как споделяте своята вяра, но ние сме призвани, носейки това име на Христос, да свидетелстваме за Бога, да каним хора, близки, познати, роднини, да ги приканваме да се помирят с Христос. Носейки благовестието, ние сме призовани именно на това. Не просто да си живеем живота с Бога, добре, благословенни, но и да занесем благовестието на хората. Защо? Апостол Павел в своето послание към римляните казва: защото благовестието е Божията сила за спасение. Няма друг начин. И хората, които обичаме, ако искаме да бъдат заедно с нас, а ние искаме, защото ги обичаме, това, което трябва да направим, е да свидетелстваме за Христос. Амин. Второто нещо, което ми направи впечатление в думата слуга, която използва Яков, се замислих какво значи да си слуга на някого. Слугата е изцяло подвластен на своя господар. Той не прави това, което иска, а прави това, което иска неговия господар. Не може един господар, или ако днеска използваме по-съвременна дума, един служител. Всички тук предполагам, че са работили за някого или пък може би са работодатели, но когато аз отида на работа, там се слуша не моята воля. Там решава моя шеф. Той е господарят. И той казва: иди, направи това или направи нещо друго. Аз казвам: добре, защото в случая това е моят началник. Яков казва: аз съм слуга на Бога. Дори мисля, че някъде думата, Мите може да помогне, думата слуга е синоним на думата роб. Аз съм роб на Бога. Да бъде, Боже, Твоята воля, не моята. Ние сме призовани да изживеем живота си по един определен начин. И Яков ни казва по какъв начин. Ние сме призовани да изживеем живота си благочестиво. А чисто и непорочно благочестие, той го описал по-нататъка, е това човек да бъде неопетнен, да пази себе си неопетнен от света, сиреч да живее без грях и да приглежда за вдовиците и сираците, или, ако го съвременим малко, за тези, които са бедни, тези, които са в нужда. Това е начина, по който ние трябва да живеем. Не ви ли харесва? Ражда се Исус Христос. Един прекрасен концерт. Някой казва, че ангелите в небето се подготвили 1000 години за този концерт. Отварят се небесата, ангелският хор е готов да запее, защото днес се е родил Спасителя, и на поляната има няколко овчаря. И те чуват изпълнението на този хор. И тогава вестта каква е? Днес в Давидовия град се роди Спасител, който е помазаник, Христос и Господ. Много често ние, християните, с цялото си сърце приемаме Исус Христос за Спасител. Но ни е много трудно да го приемем за Господ или за Господар. 136-ти псалом ни казва, че Той е господаря на господарите. Той властва над всички. И Той властва над нас. В Евангелието от Йоан,
Исус Христос казва на своите ученици: ако ме любите, ще пазите моите заповеди. В нашия живот ние сме призвани да изживеем живота си, следвайки заповедите на Христос. Но не е поради страх от това, че Бог ще ни накаже, а поради това, че обичаме Христос. Вие се събирате вечер и за мен това е необичайно. При нас, аз питах Гаго, защо се събирате вечер, а не се събирате сутрин? И той каза, такава е традицията, това е останало. Аз, понеже съм по-активен сутрин, а вечер по това време батерията е паднала и само така прилягвам леко, затова за мен е неестествено, като се събираме тук вечер. Но идеята каква е? Ние не идваме тук, защото сме длъжни. Ние не идваме тук, защото така трябва. Ние идваме тук защо? Защото искаме. Защото тук ни е хубаво да хвалим Бога, да четем, да се молим, да се събираме. Затова и ние като слуги на Бога изпълняваме тези заповеди и би трябвало да изпълняваме тези заповеди, защото обичаме Христос. Амин. Някой каза амин и аз се съгласих. Това значи, че някой все пак слуша. Много му благодаря. И последното нещо, с което ще завърша. Защото Гаго каза, че огаси ток. Ако продължа по-дълго. Последното нещо, което ни казва това представяне на Яков, е свързано с нещо различно. И сега ще ви издам една тайна. Слушайте малко внимателно, не знам Мите дали ви е казал, но това е една тайна на пасторите. Така че тая вечер ще се отидете вкъщи с това, че сте разбрали една тайна, която пасторите пазят дълбоко в сърцето си. Ние, пасторите, очакваме, имаме, колкото и да ви изглежда Мите, кротък, добър, така гледам го и се чудят. Мите, ти ядосваш ли са някога? Не може, аз не съм виждал такъв човек. Даже някой път си мисля дали е реален. То е нереално това. Но ние, пасторите и Мите, имаме едно очакване от всички вас. Колкото и да ви изглежда, че идваме, че казваме, о, здравей, как си, нищо не искаме от тебе, само ела слушай. Всъщност има едно очакване към всеки един от вас. Има ли някой, който е за пръв път тук случайно? Няма. Значи няма да шокирам никого тогава. Когато някой прекрачи прага на църквата, ние, пасторите, имаме едно очакване. Искаме на него да му хареса. Искаме като влезе тук да ни хареса, нас да ни хареса. Не само като пастори, говоря като църква, като семейство, като общество, като хора. Да влезе и да му хареса. И някой път, когато при нас влезат хора, и аз ги питам, хареса ли ви? Как се почувствахте? Харесаха ли ви песните, които пяхме? И много се радвам, когато на човек му хареса. След това обаче, ние очакваме не само на човек да му хареса, ами и този човек да остане. Да стане част от църквата. И да повярва. Това е нашето очакване. Човека да дойде, след това да му хареса и да предаде живота си на Христос. Обаче, продължаваме нататък. Нашето очакване, всеки, който е дошъл и му е харесало и е останал, искаме да стане служител на Бога. Искаме всеки един да започне да служи на Бога. Това значи да си слуга. Исус Христос казва, ако вие казвате, че ме любите мене, а мразите брат си, вие се заблуждавате. Йоан го казва в 1 Йоанна. Никой не се е отъждествявал така с хората, както Исус Христос. Той казва в една от притчите си, че ако ние не нахраним гладния и бедния, все едно не сме нахранили него. И те му казват,
Абе, кога сме те видели? Кога не сме те нахранили? Той казва на уния най-малките, мои братя. Или пък ако сте го направили, той казва, ето, направили сте го на мене. Никой не приема никой друг бог или божество, или както искате религия, няма такова уеднаквяване с човека. Кои са двете големи заповеди? Да възлюбиш Господа твоя Бог от цялото си сърце, от цялата си душа, от всичкия си ум и всичката си сила. И другата подобна или същата като нея е да възлюбиш ближния си като себе си. На тези две заповеди се крепи целия закон. Затова Исус казва, че който обича Бога, той се уподобява на Бога и става като Бога. А Исус дойде, за да стане слуга. За да послужи на всички нас. И Исус и днес ни служи. Чрез действието на Святия Дух в живота ни. Апостол Павел е по-конкретен и той казва в 1 Коринтияни 12 глава. Има един дух. Няма много духове. Един дух е. Това е Святия Дух. Но проявленията на този дух и дарбите на този дух са различни. И всеки един от нас има духът за обща полза. Може би не осъзнавате, но вие имате нещо, което Бог ви е дал и Той ви го е дал, за да може да съградите не себе си, а другия. Уникално е. Ние растем, като аз по някакъв начин служа на вас, чрез своите дарби, и вие пораствате, а вие служите на мене. И аз пораствам. Аз не мога да порасна без вас. И вие не можете да пораснете. Не без мене можете, но един без друг. И така се гради Божието семейство. И така се гради Божието царство. На много места Писанието ни казва да издигаме другия над себе си. Да бъдем слуги. Винаги ме е впечатлявала тая картина, която рисува Евангелието. Сега ще имаме Господна трапеза. Всички са седнали. Кой заема централното място? Когато имате гости, и това е част от това, което е учил Гаго да ви кажа, така безплатно ви го давам. Много е важно как се подрежда масата. Когато отидете и седнете на масата, е много важно къде ще ви сложат. Но Гаго ще ви разказва подробности. На най-важното място сяда най-важният човек. Нали така? Обикновено това са гостите. В Македония е така. Аз отивам и теки казва, тука седни, тука, навсякъде. На стола седни. Най-важният човек сяда на място. Картината обаче в Евангелието е друга. Учениците Исус Христос, Той е учителя, който те следват вече толкова време. И в един момент Той става от масата и започва да мие краката на Петър. Това нещо едно време са го извършвали слугите. Идват гости, слугата идва, слага легена и започва да мие краката, защото те са мръсни. И когато Петър вижда всичко това и казва, не може това да се случи, как ще се случи това? Ти да ми миеш краката. Но Исус даде пример за нас. Исус издигна нас, грешните, до небето, смирявайки себе си. Той стана беден, за да ни обогати нас. Той стана човек, за да може ние да бъдем част от това небесно царство в небето, да седнем отдясно на Бога. И Павел ни казва в Ефесяни, че ние сме в небесни места. Но ние сме там, благодарение на това, че Исус пострада заради нас. Смири себе си до смърт. Така че това значи за мене и това открих в това, което ни казва Яков. Той казва, аз представям себе си и аз съм слуга на Бога. Първото е да свидетелстваме за Бога, да не се срамуваме. Това е Божия сила за спасение. Второто, нещо, което казахме, е да водим един свят живот. Другите крадат, ние не. Другите лъжат, ние не. Другите прелюбодействат, ние не искаме да прелюбодействаме, защото обичаме Бога.
И третото, разбира се, е да служим един на друг. Знаете ли как да определяте своите дарби? Ще ви кажа набързо една тайна и приключвам. За да я завършим тая тема. Вашите дарби се определят от това, което първо обичате да правите. Бог няма да ви накара да вършите нещо, което не обичате. Нещо, което ви е трудно и нещо, за което нямате способности. Ако вие не можете да пеете, най-вероятно Бог няма да иска от вас да застанете отпред. Това е първото. Второто нещо се определя според нуждата на църквата или на хората. Защото вие може да пеете много добре, но Бог може да иска от вас просто да отидете да нацепите дървата на някого или да помогнете на някого, или ако църквата има нужда това някой да изчисти салона, да прибере кабелите, да бъде посетен някой болен. Така че има две неща. Едното е това, което Господ ви е вложил естествено, като дарби, като таланти, като интереси, това нещо, което ви пали. И другото е потребността на църквата и на Божието дело. И съм сигурен, че ще намерите своето място и своята дарба в църквата. Бог да ви благослови.